И какво става, хора? Аз съм BreakerG и днес ще направя една малка зомбулка в EnderCode. Ето и нея. Portrait Unbreaking 3 set. Full Mage. Full кирка. И една Legendary Able. Той е супер голден Able. 3 Gold блока. 4 Iron блока. И 3 Emerald блока. Тук имаш 6 странички. И тръфа резистънки. Малка е томболата. IP-то на сервера ще е долу в описанието. Тегна на 20 сабскрайба. И да. За да се запишете, пишете запис, тире и името. И да, трябва да се абонирате за канала ми и да лайкнете клипа.